Здравейте, това е седмицата обзорното предаване на телевизия САТ-М Златоград. Какви са темите в предаването? Репортаж от заседанието на Общински съвет, проведено на 17 март. Мюсюлманите празнуваха Рамазан Байрам от 19 до 22 март. Анастасия Балушева стана национален шампион по джудо. На проведеното редовно заседание на 17 март бяха направени обсъждания на няколко значими въпроси. Първия бе свързан с предприемането на мерки за овладяване на безстопанствените кучета, а втория докъде са стигнали дейностите за топлата вода. Заседанието започна с обсъждане на подписка от жители на общината за спешното решаване на въпроса с бездомните кучета. Проблемът постави председателят на Общински съвет Емилия Кръстева. Да се вземат спешни мерки относно бездомните кучета и за съжаление и инцидента, който претърпя госпожа Вергиния Топчиева. Изпратих писмо до кмета на общината, като настоявах за незабавно предприемане на спешни мерки, включително незабавна проверка и реакция на място, залавяне и изолиране на агресивните животни, ангажиране на компетентни общински и външни структури, писмена информация до Общински съвет за предприетите действия. На комисията трябваше да ни бъдат предоставени регистрите на бездомните кучета и регистрите за домашните кучета, но до този момент нямаме такива представени. В разговор с госпожа Чойшева каза, че са качени на сайта на общината, но днес може би трябвало да се видят, но ние в Общински съвет поради технически проблем не разполагаме с интернет връзка, така че до момента ние нямаме предоставена информация, тъй като на самата комисия ни беше отговорено, че се води регистър и по този регистър се предприемат действия за кастрация на кучетата, но за съжаление трябваше да се случи инцидент, за да се премине към някакви действия. На комисиите също се спомена, че с започването на мандата от 2024 година и в бюджет 2024 и в бюджет 2025 Общински съвет в капиталовата програма е заложил средства относно този проблем, но за съжаление и в двете години тези средства не се стоят неусвоени, защото няма предприети действия относно това да бъде създаден обект, който да пречи да се разпространява толкова масово бездомни кучета и за това на комисията беше предложен проект на решение, който в бюджет 2026 година Общински съвет отново да гласува средства, за да бъде създадена някаква организация, да бъде създаден приют, който временно да настанява бездомните кучета до тяхното осиновяване. Секретарят на общината Елка Чушева коментира мерките, които взема общината и обяви, че кмета организира среща с гражданите по проблема в понеделник. Изяснихме действията на общинска администрация по отношение на този особено важен въпрос. Посочихме приоритетите, които са заложени в нормативни актове: масова кастрация, вакцинация и обезпаразитяване на безстопанствените кучета, което да доведе до дългосрочно намаляване на тяхната популация, повишаване на културата при отглеждане на домашни любимци, насърчаване чрез различни инициативи за тяхната кастрация и регистрация, завишаване контрола върху отглеждането на домашни кучета с цел размножаване и търговия и преброяване поне на 2 години на бездомните кучета на територията на населените места в общината. Общинския съветник Асен Хасъбчиев коментира, че проблемът е национален. Това не са ежедневие в община Златоград. Виждаме кучета, които са маркирани, което означава, че това са обработени кучета. Те като брой са много повече от тези, които не са, което означава, че както ги наричате кампанийно, аз мисля, че по-правилната дума е системно. Администрацията работи върху този проблем. Сега
Сега човек се страхува от различни неща. Някой се страхува от кучета, друг се страхува от жаби, трети от змии. Наистина неприятно е, но нямаме фрапиращи инциденти с ухапвания, с физическа агресия. Такива животни, по мое наблюдение, веднага се фиксират и администрацията взима мерки, доколкото знам. Общинския съветник Жечка Хаджийска поиска публично оповестени мерки. За ваша информация, господин Касъмчиев, аз предложих на комисията общинска администрация публично да направи едно представяне на хората за това какви ангажименти имат гражданите към тези безстопанствени кучета, как се реагира, защото всякакъв друг опит да си казваме да снимаме кучето, което ни е нападнало или пък нещо друго, звучи несериозно. И в този смисъл едно от моите предложения беше администрацията наистина публично, чрез средствата за масово осведомяване, общински или областни, или както прецени администрацията, да направи така по-популярни тези мерки, за които вие говорите тук от професионална гледна точка. Общинският съветник Емил Хумчев сподели, че този въпрос периодично е обсъждан, но сега се е отприщило недоволството в социалните мрежи. Така мине време от граждани се появяват оплаквания и те основателни, особено след последния случай, с който всички сме запознати. Така в социалните мрежи особено се открещи една вълна на недоволство и на неразбиране защо не може да се справи с проблема. Не са вярва и считам, че хората имат право, тези, които поне изразиха мнение, че са били нападани техни деца и така нататък, като хора, които се прибират или излизат по-тъмно, изпитват страх да не бъдат нападнати. Действително, не се случва всеки ден, но за съжаление се случват, мога да кажа, все по-често тези случаи. Никога не е тайна, че може би и друг път сме го дискутирали в общински съвети, на комисии, на заседания, че се говорят кучета от други общини. И се оставят тук или от туристи, които посещават общината. Не веднъж и два пъти бяха фащали даже такива. Проблема сигурно стои в съседните на нас общини, така и в разговор с хора, с които обсъждаме това проблем. Се появи въпросът, да ще задам към общинска администрация днеска. Предполагам, че сте го правили, дали сте обсъждали вариант, че трите общини, които граничат с община Златоград, Мадан, Неделино и Кирково и Златоград, да се направи един общ такъв приют или център, или каквото и да е, защото издръжката на един такъв приют не е лесна и не е ефтина. Но предвид и желанието на Общински съвет Златоград, отпускайки в бюджета всяка година средства за решаване на този проблем, считам, че биха могли съседните на нас общини да отпуснат такива средства и да се направи един такъв общ център, в който да се извозват всички кучета. А общинския съветник Йорданка Романова попита има ли регистър на домашните кучета и стана ясно, че има, но се дообработва. Председателят на Общински съвет Емилия Кръстева предложи проект за решение. Също бяха изразени доста притеснения на родители за децата си, които посещават училище. И доста родители споменаха, че са пробвали всякакви методи с закупуване на кучогони и така нататък, но бяха доста притеснени за хората, които идваха в деловодството на Общински съвет. С уважение към всеки един, който е подписал петицията, ние като представители на жителите на община Златоград сме длъжни да реагираме по някакъв начин. Аз предлагам на вашето внимание на основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местното самоуправление и местна администрация, член 41, алинея от 1 до 3 от Закона за защита на животните, член 60, алинея 1 от АПК
и във връзка с постъпила петиция от жители на община Златоград във връзка с предприемане на спешни мерки за овладяване на популацията на безстопанствените кучета на територията на община Златоград и гарантиране здравето и живота на жителите, Общински съвет реши възлага на кмета на община Златоград да предприеме спешни действия за изграждане на център за временно настаняване и осиновяване на бездомни кучета. В центъра да се извършват следните дейности: мерки за кастрация, вакцинация и обезпаразитяване, хуманно отношение към животните, подсигурени условия с предоставяне на храна и вода, като престоят в центъра да бъде осигурен до тяхното осиновяване. Второ, одобрява финансови средства в размер на 25 000 евро, необходими за изпълнение на мерките по точка 1, които да се отразят в инвестиционната програма към бюджет 2026 година. И трето, на основание член 60 алинея 1 от АПК и предвид високия обществен интерес, допуска предварително изпълнение на решенията по точка 1 и точка 2 поради следните мотиви. Предвидените дейности с обществен интерес, насочен към защита на здравето и живота на жителите на община Златоград. Общинските съветници решиха, че се разширяват паркоместата за такситата с още 3 и стават 7, като местостоянката е същата. Взеха се решения за подпомагане на жители в нужда по здравословни причини на стойност 11 000 евро. Разреши се на клуба на пенсионера в село Старцево да ползват помещение под наем в сградата Ориент. Обсъдиха се и други въпроси, свързани с искания на гражданите, като поставяне на огледало на улица Стефан Стамболов, закупуване на гробни места за всички времена и за което се разрешава само в случаите, когато единият от съпрузите е починал. Не се прие годишната програма за разпореждане със собствеността на общината, както и бюджетни разплащания. Прие се програмата за закрила на детето и информация за финансовото състояние на МБАЛ. Доктор Людмил Личев сподели, че вече в болницата ни ще се лекуват хора с диабет. Готово е новото отделение по ендокринология. Приета бе информацията на районна служба Пожарна безопасност и защита на населението, като началника Севдалин Кехайов съобщи, че до месец юни се очаква да получат нова техника за борба с пожарите. Вторият дебат бе по точката годишен отчет за изпълнение на програмата за управление на общината за 2025 година. Ето и част от коментарите. В предложения отчет в първа страница е споменато, че се актуализира работния проект за външния топлопровод и предстои издаване на разрешение за строеж. Предвиждаме изграждане на трасето до размера на осигуреното финансиране. Госпожо Чулшева, тъй като го няма кмета, това е изпълнението на проекта за топлата вода. За 6 милиона, които са осигурени по приложение 3. Въпросът ми е към кмета на общината. Нека да излезне пред хората, да каже този проект, кога ще започне неговата реализация, тъй като е твърде важен за общината. Той е към бюджета за 2023 година на Република България, приложение 3. 24-та започна. В 24-та, като срока за изпълнение на тези обекти е до 31 декември 2026 година. Тук споменавате, че има актуализация на работния проект за външния топлопровод. Имахме няколко питания, свързани с изпълнението на топлата вода, но до този момент нямаме отговор какво се случва, какво сте променили и кое е наложило да се извършва актуализация на работния проект и защо кмета, като това е един от най-важните обекти за общината, ни бави изпълнението на този проект. Този проект, когато започне неговото изпълнение, докъде ще стигне? Има ли финансиране за следващите части или поне поискано ли е такова, за да може водата да дойде до Златоград? Изпълнява се и друг проект в землището на село Ерма река. Дали е направен анализ, този топлопровод с действащия друг проект ще има ли някакво влияние върху изпълнението на проекта на община Златоград?
Актуализация на работния проект за външния водопровод се наложи, тъй като издаденото разрешение за строеж през 2015 година загуби своето действие. Имаме готов работен проект, нов, актуализиран, който е една оценка за съответствие на проекта с нормативните изисквания. Но тъй като в процеса на тази оценка възникнаха няколко въпроса, най-вече с кадастрални грешки по трасето на пътя за село Една река, завършиха две процедури по промяна на кадастралната карта. Предстои само още една процедура, но тя е свързана с съобщения към заинтересовани лица. Отразяваме допусната кадастрална грешка в кадастрална карта. Предвижда се изграждане на една трета от трасето, около 5 км. За тези средства 6,5 милиона, които са описани в приложение към Закона за държавния бюджет. Съвсем скоро ще обявим процедура, но въпрос на актуализирана количествено-стойностна сметка, за да сме сигурни, че цените са пазарни. Проектанта прави допълнителни проучвания и скоро ще бъде обявена обществена поръчка. Така че няма забавене, обективни са причините, действията, които следват един след друг. Сега нека първо това финансиране бъде усвоено, да видим разрешението за строеж, започването. Финансиране винаги търси администрацията, отправяне на какви искания, но няма да го осигурено за горе-долу една трета. По отношение на другото инвестиционно намерение, поне доколкото сме прегледали тези проекти, които са на страницата на РИОСВ Смолян, няма да има някакво засягане или да си пречат един от проектите. Още повече, че там нормативните изисквания се следят от Басейнова дирекция, от РИОСВ, и още повече, че беше декларирано в доклада, че е изследвана тази зависимост и няма пряко влияние. Възможно е в температурно отношение да има нещо, но поне геолозите или там хидрогеолозите изключват някакво влияние върху водата в нашия сушеш. Това е това. Само да попитам, докъде ще стигне въвеждането в експлоатация на този обект? До една съществуваща чешма, горе по средата на хвостохранилището. Това по новия или по кой път ще бъде? По този, който в момента се. Той няма да бъде залят. Да, няма да. То няма да бъде залят в момента, но с експлоатацията на хвостохранилището ще се достигне един момент, в който ще е нужно изграждане на нов път. Поне в този етап. И ние ще имаме чешма за топла вода, в път, който няма да бъде заливаема зона, евентуално в бъдеще такива предвиждания. Значи евентуално. Защото нивото е по-високо на пътя, сега има евентуално в другата част, ако аз не знам за инвестиционно намерение да има път да надгражда сега съществуващите съоръжения, това се случва, трябва и пътя да се измества, но това са само предположения. Госпожо Чоншева, при една проведена среща преди 10 години се говореше, че рано или късно тази линия няма да може да изпълнява функциите и ще се наложи да се направи нов път. И аз доколкото знам, че има и такъв проект някакъв нов път, ако не се лъжа. А вие, въвеждането в експлоатация на тази чешма, за тези 6 милиона, ние ще имаме чешма с топла вода по средата на пътя за хвостохранилището, за което не сте сигурни дали няма да бъде поискано, защото аз мисля, че се работи там и хвостохранилището в един момент ще достигне ниво, в което трябва да се изгради нов път. Аз казах, че на този етап изобщо
чешмата, мястото, до което предвиждаме да стигне първи етап, няма да бъде заливаема зона. За другия въпрос, ако има такива инвестиционни намерения, те ще предвиждат преместване на път, но няма да влияят на нашия етап. Не сме на този етап. Да, то етапа ще бъде доведена водата до някаква чешма до среда. Така. Аз питам, в 24-та е подсигурено финансирането за един от важните обекти от приложение 3 към държавния бюджет, в който бяха отпуснати 15 милиона. Когато видях, че е стекло разрешението и в момента сме 26-та, крайният срок за усвояване на парите е 31 декември 2026 година в провеждане в експлоатация. Още една година ли е удължен? 30 юни 2027. Да. Защо не беше предприети действия да се изпълни първо един от първите тези проекти, а се наложи да се местят паркове и пазари като приоритетни пред топлата вода? Кога забелязахте, че е стекло разрешението, което казвате, че налага да се изготви нов работен проект? Това нещо може да се провери. Сега не мога да кажа дали 22-23 година, но ние сме работили, възлагали сме работно проектиране. Значи 22-23-та, вие при осигуреното финансирате сте видели, че е изтекло разрешение. Преди И това, започвате, кога започнахте новия проект, работен проект? значи, с предложението, което внесохме за финансиране на обекти в тия 15 милиона, тогава беше на лице факта, че разрешението беше загубило своето действие. И от Затова сме 24-та все поискали още и няма. проектиране и изпълнение. А проектирането, мисля, че преди малко казах обективни причини. Отмяна в кадастрална карта, отразени неправилно частни имоти, субективни причини, които още не са довели до много разрешение за строеж. Въпреки налично финансиране, стоиме с неизпълнение на проекта за топлата вода. Не изпълнение. Действаме, мисля, че не сме се забавили и ще си изпълним ангажимента. Защо и ще госпожо освоим Чулшева, при условие, че има питане, не давате този отговор в Общински Ами съвет? защото, ето, Защо аз работите мога в да толкова? отговоря, защото докато не е факт, съвсем скоро ще обявим и поръчката. Ама Там това може са да важни видите неща. повече Има много информация. въпроси от жителите на община Златоград. Това е важен проект. Дайте конкретика, дайте факти, какво се случва, защо се налага нов проект, че е имало кадастрални грешки, защо толкова време изисква, дайте ни срокове, кога е дадено, докъде ще стигне тази вода и че крайната разрешението за въвеждане в експлоатация всъщност ще доведе водата до средата на хвостохранилището с една чешма. Извинявайте много, обаче това е формално усвояване на средства. Направено ли е писмено искане от кмета на общината за продължаване на финансирането на този проект, за да стигне водата до Златоград и да се употребява за нейното предназначение? Имаме ли писмено искане до министъра на финансите, на МРРБ и на всички институции отговорни за това? Имаме ли писмено? В годините имаме много такива писмени искания. Аз сега да кажа, че имаме споразумение с министъра на регионалното развитие и благоустройство. И предстои изпълнение, с което ще започне изпълнението на този етап. Вие не разбирате, вие имате споразумение за подписан договор, до който водата ще стигне до средата на хвостохранилището. Първият етап имате ли искане за продължаване на финансирането на следващия етапи, защото без осигурено финансиране на следващия етапи, вие довеждате една чешмичка до средата на хвостохранилището и не сте убедена дали този път няма да бъде залят след 5-10 години или 15. И ние ще сме довели водата до хвостохранилището и до там. Споразумението е подписано точно при тези условия, изпълнение на първия етап. След това ще имаме възможност да кандидатстваме за втори, трети, ако се налага. Така че сме направили всичко. Вие само казвате, че това споразумение с 6 милиона, което ще доведе водата до една чешмичка до средата на пътя на хвостохранилището. И след това няма никакви предприети стъпки от кмета на общината, писмено да бъде поискано продължаващо финансиране. Така ли? Така
Аз мисля, че чакам нещо друго. Когато изпълним, ще продължим Ама при тези какво значи когато изпълним? Госпожо Чушева, довеждането на една чешма до средата на хвостохранилището, аз не виждам какъв ефект гоните. Какъв е този 6 милиона формално освояване? Аз искам да попитам, вие как определихте, че с 6 милиона примерно ще стигне до чешмичката? Ако фирма се появи и с тия 6 милиона стигне до по-надолу, какво правим? Вие защо определихте, че до там трябва да стигне с тия 6 милиона? Вие ли решавате, че до къде трябва да стигне? Избрахте фирма изпълнител, която ви даде цена, КСС, всичко готово, за да кажете до къде ще стигне. Как го определихте да стигне до чешмата? Това не мога да разбера само. С тия 6 милиона. Знаете цената на тръбите, знаете фирмата на колко ще ви ги изкопае ли? Как го преценихте това? Или на инженеринг го давате? Никой не знае в общината. Но вие самата казвате с тия 6 милиона ще стигне до чешмичката. 5 милиона, 5 километра. До средата на пътя за хвостохранилище. Да. Тоест те са проектирали, според мен общинска администрация, че на километър ще взимат по 1,2 хиляди. Тоест фирми, имате вие оферти от фирми, че фирмата ще работи на 1,2 на километър. Всичко завършено. Това излиза по вашите думи. Вие сте преценили до къде да стигне с тия пари. Малко неразумно това. Може да отговоря. Много въпроси, явно неясна Ма ние не получаваме отговори. Ние не получаваме отговори на това, което искаме да знаем. Ето аз започвам и казвам. Проектанта ни е дал количествено стойностна сметка. Той е определил каква Ма ние го плащаме на проектанта, не той да ни казва на нас какво да правим. Ние плащаме на проектанта. Община Златоград. Тази сметка ни служи за да определим вида на процедурата, да я обявим, а естествено на конкурентен принцип, ако има фирма, която изпълни техническите изисквания и даде по-ниска цена, може и целият обект да изпълни. Ама вие казвате, ние сме решили да правим Аз казвам, че работим с проектантска цена. Те ни дават количествена сметка, дават ни количествена стойността, определяме поръчката, не сме търсили ние никакви фирми, нямаме инженеринг. Какво още е? Как проектанта ще ви казва на колко ще работи община? Такива са процедурите, по принцип, така Моля? се случва. Проектантите дават... Не е ли редно, примерно, община Златоград да плати на проектантска фирма и да направи проекта за това, това, това? Какъв е проектанта ще ни казва каква стойност трябва да залагате в това? Може би аз проектирана, цялото трасе е проектирано. А, цялото? Сметката ще изпълним първия етап. А откъде знаете до къде ще стигнат в сметката? Сметките на проектанта... Аз пак казвам, какъв е проектанта ще казва за тия пари какво ще... Кой да бъде, господин? Чакайте малко, ви влизайте в диалог. Ако имате друга идея за нещо друго, аз... Така, добре. Нещо за топлата вода разбрахме, 6 милиона стига до чешмичка, до пътя за хвостохранилището и за пътя, който не се знае, нямаме писмено становище, ще бъде залят при определено положение, вече когато чашката на хвостохранилището се изчерпва, това нямаме писмено становище. Разгледани бяха и други въпроси. В понеделник, късно след обяд, се проведе среща на кмета на общината Мирослав Янчев с граждани по темата за безстопанствените кучета. Репортажа ще видим в следващото предаване. На 20 март целият мюсюлмански свят празнува Рамазан Байрам, въпреки че той е белязан от знака на войната в Близкия изток. Ще научим още за постижението на Анастасия Балушева като национален шампион по джудо. Рамазан Байрам бележи края на едномесечния пост говеене и е един от най-големите празници в исляма. След месец на духовно пречистване, самодисциплина и милосърдие, мюсюлманите по света се събират, за да благодарят на Аллах и да споделят радостта със своите близки и с нуждаещите се. Рамазан Байрам се празнува на 19 март Арфа или Арифе, когато се раздават мекици в памет на починалите. На 20 март е първия ден от Рамазан Байрам, 21 март втория ден и 22 март неделя е третия ден. В първия ден рано сутринта мюсюлманите се събират в джамиите за празничната байрамска молитва, след което започват традиционните посещения при роднини, съседи и приятели.
Зекятът е един от 5 стълба на исляма. Той представлява задължително дарение от богатството на мюсюлманите към нуждаещите се. Зекята се дава веднъж годишно и обикновено е 2,5% от спестяванията, ако те надвишават определен минимум. Целта на зекята е да се намали социалното неравенство, да се подпомогнат бедните и да пречисти богатството на вярващите. Анастасия Балушева е ученичка от средно училище Антим I Златоград и тя спечели първо място от държавния личен шампионат по джудо за юноши и девойки. Той се проведе на 15 март в Гоце Делчев. Анастасия Балушева представя спортния клуб по джудо в град Неделино, който тя посещава от детските си години. С това завършваме предаването. Желаем ви хубава и приятна нова седмица.